Много от вас, които ме следват, знаят, че цял живот съм пълна и именно това е причината, поради която създадох този бранд. И днес съм облечена с най-новото предложение, което аз създадох с кройка за макси момичета, такава каквато да бъде удобна на всички вас. С едри дупета, едри коремчета, едри ръчички и гледайте! Днес съм облечена с най-новото предложение в Газела, екипа в големи размери, който акцентира освен с бялата лента по цялата дължина на бедрото, така и в горната част. Има си също така цип в високата яка, която сме направили, за да може да ви топли в това студено време. Разбира се, екипа може да го носите както на пролет, така и на есен, защото материята е много топла и еластична, подходяща за пълни жени. В долната част на екипа има маншет наглезена и ластик на талията, за да бъде удобно при всякакви размери. Може да откриете това предложение единствено и само в Газела БГ. А от мен много целувки!